включването на колата от бутона за централното на ключа става си по-трудно и по-трудно с времето. Трябва да го натисна няколко пъти последователно и то наистина силно, за да има някаква реакция и да отключи колата. То определено има някакъв проблем с този бутон, който е запоен вътре на платката на ключа, която е. Трябва да го отворя и да го видя. Други иначе се работи нормално за заключването, който е. Ето, чухте, колата се заключи. Отключването с два пръста даже трябва. Ето, реакция. Колата се отключи. Държа да отбележа, между другото, че батерията е чисто нова. Проблема е тук вътре. Сега ще разглобя ключа, ще отворя тази кутийка, за да разгледам по-отблизо платката с двата бутона. Бутона е за смяна. Гумичката му е скъсана, тази която се натиска, както видяхте. А защо е гумена тази пъпка на бутона не ми е ясно, при положение, че на съседния е от пластмаса, цъка и реагира отлично. Ще го сменя, пък ще видим после какво ще стане. Надявам се да реагира при леко натискане както другия бутон и да работи в крайна сметка, да отключва колата.
След като видимо новия бутон работи, т.е. реагира при натискане лампичката свети, единственото, което ми остава е да го тествам, да видя в действителност дали работи. Първо обаче ще трябва да синхронизирам ключа с централното, понеже дълго време стоя без батерия. Дистанционното на ключа за отключване и заключване на колата работи безупречно. Приемам малкия ремонт, който направих на бутона за отключването, за успешен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако наистина е така, знаете какво да направите. Толкова от мен по темата. Ще се видим скоро в следващото поред видео. Чао!